Вечният символ на сила и устойчивост. Британия. Тя е женското олицетворение на Великобритания в продължение на хилядолетия. За първи път се появява на римски монети преди повече от 2000 години. При управлението на крал Чарлз II, Британия започва да се изобразява на монетите, сечени в кралския монетен двор. Образът на Британия, представен от Филип Нейтън през 1987 година, я превръща в най-емблематичната инвестиционна монета на Обединеното кралство. През 2020 година монетата получава 4 иновативни защитни елемента. За първи път и златните кюлчета Британия на кралския монетен двор имат защитните качества на монета. Сега кюлчетата вече притежават 3 от тези защитни елемента, което ги прави най-сигурно визуално защитените кюлчета в света. Британия от кралския монетен двор. Лесна за идентифициране, невъзможна за объркване.